Българска история трябва да отсъства за един час, а точно тогава му било часът, който трябва да преподава на учениците българска история. Нямало какво да направи и отишъл и извикал байчето, който бие звънеца. Ела, тук ако знаеш нещо за българска история. Аз ще знам на българска историята, ама аз ще говоря на българска историята, ама не може да говоря хубаво, да сбъркаме нещо. Няма и да сбъркаш нещо, много децата ще разберат. Ари, отивай и почва. И ето как започва часът. Здравейте, ученики! Днеска, че го запознаваме на вас на българската историята от 14 век до 20 век. Гледайте, тук съм донесъл 5 портрет. 1 портрет, 2 портрет, 3 портрет, 4 портрет, 5 портрет. Всичкото портрет има 1 човек, 1 портрет има 2 човек. Защо има 2 човек, ще казвам, по сега танка. Първият човек, виждате, Васил Левски. Българите са го предали, турците са го... Това са го обесили.